Здравейте! Намираме се на речен кораб. С него плаваме и с реки. И това е най-прекрасното пътуване, защото съчетава спокойствие и разнообразие. Речните кораби са с капацитет между 110-170 човека, което осигурява една уютна обстановка на кораба. И всеки един кораб разполага с общи части, но така също и с комфортни стаи за нашите почивки. Всяка една стая има размери като стандартна хотелска стая с френски прозорци или с неотваряеми по-малки прозорци в зависимост от разположението на тези каюти на различните палуби. Естествено, имат и различна цена тези каюти. Изборът е ваш. Но общите части са изключително удобни за всички пасажери на кораба, за да може да се наслаждавате на плаването извън вашата кабина. Така, например, имаме голям ресторант, където ни сервират най-вкусните блюда на света, приготвени специално за нас от майстор-готвач. Има добър голям бар, където можете да поръчате любимата си напитка и да се наслаждаваме на вечерните шоу-програми или на живата музика, която ни предлагат от кораба. Можем да пеем заедно, можем да танцуваме заедно. Има слънчева палуба на най-горната част на кораба, където има шезлонги. Понякога има басейн, понякога не, но със сигурност това е любимо място за всички пасажери, докато плаваме из реката, за да може да наблюдаваме редуващите се пейзажи и отляво, и отдясно на борд. Плаването ни с този кораб е изключително лежерно и приятно пътуване, защото веднъж разопаковаме багажа си и веднъж го опаковаме преди обратния полет за България. Има и един много уютен бар, който е разположен в задната част на кораба. Той е с по-малък капацитет от големите барове, но е много удобен и комфортен, когато искаш да наблюдаваш дирите, които оставя кораба в реката. А дали вълните пречат на нашето плаване? Не. Много е приятно плаването с речните кораби, защото тук няма такова вълнение, което познаваме от морските круизи, случващо се понякога. Много е удобно това пътуване и не се усеща абсолютно никакво движение, така че, мили хора, които се страхувате от вълни, тук няма място за притеснение. Също така по реките има една допълнителна атракция, свързана с преминаването през шлюзовете. Това за нас туристите е изключителна атракция, но всъщност това е едно много важно съоръжение, чрез което се изравнява нивото на водата, за да можем плавно да преминем към по-ниски или по-високите части на реката. Това е едно преживяване, което е впечатляващо и когато сте за първи път, пък защо не и за пореден път на речен круиз, е място, което си заслужава да бъде заснето, заслужава си да бъде видяно и разказано след това в къщи. Приятели, ако ви хареса идеята да плавате с речен круиз, свържете се с нас. Офисът на Аполо е отворен за вас за всякакви въпроси и ще се радваме да плаваме заедно.